Здравейте от нас! Намираме се в град Средец, в община Средец, в кабинета на кмета Иван Кичев. Исках да запишем тази среща, понеже в община Средец преди няколко седмици подадахме сигнали за наистина доста незаконни сметища. И кмета на община Средец е пример за човек, който веднага се активизира, пое отговорност и свърши работа. Намираме се в неговия кабинет, за да го поздравим и за да го дадем за пример и да премахнем тези съмнения от хората, че когато гражданите подадат някакъв сигнал, той не бива отразяван и не се върши работа. Искам тук даже да стисна ръката на кмета и да го поздравя, че след нашите сигнали веднага се активизира. Ние ще продължим да се оглеждаме, да търсим нередности и да продължаваме с сигналите, а кмета на община Средец е примерът, че в тази посока на него може да се разчита. Благодаря ви и продължавайте да не следите.